И здравейте хора, днес ще ви покажа моето тесте. Почваме. Не си мислете, че е ново, защото това червеното, което виждате в момента, са протектори за карти. Когато се набограт, нищо да им няма. Да почваме. Stardust Dragon. Тази карта много хора се виждали. Скейнера, много хубава карта. Galaxy Eye. Това е Galaxy Dragon. Ето тази карта. Това е магнитен войн, той се казва Бета. Бета се казва. Trap Cave. Elemental. Hazy Flame Hydra. Тимерайн. И това е много хубава карта, но за жалост му е само една на полето. Так, от тези. Гая свирепия рицар. Гарнер големия щит. Това не го знам, но е много хубава карта, но така и защита. Ефектът му е много хубав, не ми ще не ми се превежда. Welcome Blaze, хубава. Paramerization. Armed Dragon, 3 левел. Galaxy Storm. Опа. Извиня се това. Това е Destiny сигнал. Вирусът. Някаква бяла карта. Фюжанката на трета война. Light and Dragon. Тази карта ми се падна, тема сте отивах на един пазар, си купих карти и само атака да видите. Може да не се вижда, ма 8000 атака и защита 7700. 7700. Тази карта. Хамон. За жалост има само това. Хамон и Рафиел. Урия нямам. Та карта не я знам каква е. Трики спел 4. Бъстър Блейдър. Тъмния магиосник. Някаква си карта. Магически цилиндри. Полтогрид. Ултра Галакси Ай Драгон. Алфа. Магнитен Алфа. Darken Dragon. Dragon of Ice. Barrier Brionac. Eye of Corgin. Възкреси чудовище. Хинго Рибо. Екварфиел. Детонатик за корибото. Стана на 1000 части, не може да си мислиш. Мечовете на светлината. Та карта е на турски. Не мога да чета на турски. Яма, ето. Контролера. Прислужник на Ра. Та карта признах името му са, чакайте. Но първата дума е много трудна. Големия щит. Обелист за ментор. Ето го. Slifer the Sky Dragon. Ето ги. И The Winged Dragon of Ra. Крилатия дракон. Има трите бога. Скоро ще има филм. Mirror Force. Сега почва вече готиното.
Десерт Джустайк. Легендар. Не го знам, е много силно. Трябва да имам още двамата войници и те са 3. Много силно победиха една непобедима карта. Буквално. И ето. Elemental Hero Winger. Winger Swordsman. Тук слагам. Elemental Hero Nails. Elemental Hero Bubbleman. Elemental Hero Windered. Elemental Hero Voltic. Elemental Hero Sparkman. И най-силната карта от тестето ми. Пирамидата на светлината. Вижте я, много добре. Вижте всички тези карти. Пирамидата на светлината. Слайфа да скажа на близките момента. Elemental Hero Swordsman, Elemental Hero Nails, Elemental Hero Bubbleman, Elemental Hero Windows, Elemental Hero Voltic, Elemental Hero Sparkman. Вижте ги хубаво тези карти. Ето. И това ще бъде от клипа. Дано да ви е харесало и чао!